И пак да кажа, много приятно изненадани сме и аз се помена от файт картата и от това, което виждаме на живо. Надявам се на вас да ви харесва. Определено. Едно от най-хубавите събития правени в България. Точно така. Много силна файт карта и очакванията до момента са ни оправдани. А тук има Пламен, един много интересен човек, искам да кажа за него две думи, който ще излезе във ъгъла на твоя съотборник, предполагам. Евгений Василев. Василев е кътмен, може би единствено в България. Много пъти сме говорили с него. Кътмените се грижат за здравето на състезателите. Те навиват ръкавиците. Има си цяла наука за това навиване на ръкавици. Отделно, ако при бояца има аркада между ръндовите, работа на кътмена е да затвори да, аркадата. Точно обяснявам каква е ролята на кътмена Евгений Василев, който ще е възходила на това, че кътмените навиват ръкавиците, грижат се за здравето на бойците между ръндовите. Ако има аркада, с Евгений сме говорили, той в рамките на 30 секунди я затваря. Дано да няма нужда от тази няма вечер нужда, от да, него. Да. Единствено неговата функция е да се изчерпи с това, че е направил бинтовите и навил правилно бинтовите. Да, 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 но наистина много опасно може да бъде, когато един матч е по-дълъг като рундове и дори да не е така, много матчове са прекратявани поради тежки аркади, които не са успявани да бъдат, Затворени. Затворени, да. Точно така. Много е неприятно, когато това е причината. Има много мачове, които противниците са водили, състезателите са водили двубоите. И заради една аркада. И заради една аркада, да, всичко приключва. Най-често това се случва в Muay Thai, разбира се, с тези лакти, които могат да бъдат, да, много там опасни. Да, там аркадите са жестоки. Но пък тук тези колена в главата също. Радослав Костов, нашето момче, отново да кажа, представител на спортен клуб Буйо, с треньори Делян Славов и Петър Петров. Още едно младо момче, което се е доказало на аматьорския ринг, не само в България, той също взима международни участия. И тази вечер го виждаме тук в Фуерте НЛ ринг в синия ъгъл. С белите шорти е Дани Паркър. Много хубава атака за... Не, това нищо не е. За Радо, но да. Имаше един много хубав кик, тежък лоу кик. Много хубави колена. Добра атака. Трябва да бъде събран, за да не получава някой случайен удар. Тези размени могат да бъдат много опасни. Едни от най-тежките нокаути се случват така. При размени. Точно така. Много хубав десен ляво круше. Има ваше тежко коляно в тялото. Браво на нашето момче. Страхотен наперкът. Браво и коляно. Браво, браво наистина. Публиката чуваме да вика, аз цялата треперя, дано да има отброяване скоро. Мисля, че е крайно време вече за някой така по-бърз матч. Този адреналин не ми влияе на мен толкова добре. Но да е в наша полза, нали? Разбира се. Наша, естествено визирам нашия боец, който е представител на България. Да, точно така. Хубаво летящо коляно. Но аз мисля, че стрес на Дани Паркър. Стрес на го, да. Нашето момче с тези тежки удари. Чакай.
Аз така малко от кухнята да кажа, знам, че нашето момче сваля килограми, за да влезе в категория, но въпреки всичко изглежда доста възстановен. Което е по-важното тази вечер. Много лишения костват на всеки състезател. Разбира се, публиката и хората, които гледат отстрани и не са, така да се каже, вътре в спорта и в нещата, не знаят колко струва на един състезател, на един боец, колко месеци тренировки, колко тежки тренировки. Изпаренги. Абсолютно, колко много бой. Да. Отделно са гладни. Сваляне на килограми. Свалянето на килограмите. Дори много от момчетата споделят, че това е едно от най-трудното, през което те минават. И в повечето случаи мислят само за това как да влезат в категория. Не ги притеснява толкова много срещата. Крайна рунда. Мисля, че пълно надмощие за нашия... Да, напълно съм съгласна. Пак трябва да се каже, че аз съм и пристрастна малко в случая. Даже не малко, но което е очевидно, очевидно. Не, но ние говорим реално в момента, абсолютно, това, което виждаме, нали? Много чести, тежки комбинации на Радослав Костов. Втория рунд между Дани Паркър в синия ъгъл, прощавайте, в червения, срещу Радослав Костов в синия ъгъл. Силен първи рунд за представителя на Буил. И добре започва втория, с много силни удари. Да. Е възможно да се случи, разбира се, но аз не виждам така Дани Паркър да... Малко се страхува сякаш, явно някои от ударите не го видяхме така, както на размени в началото се пускаше. Да. Сега не го виждаме да е толкова активен и, да, и тези размени ги няма. Явно някои от ударите на Радослав Костов са попаднали. Ето за пак, това да говорим, този десен. И той става все по-предпазлив. Абсолютно, не иска да рискува вече толкова много. Тук с голяма лекота избяга ето от ударите. Отново. Още една атака, в която всеки удар бе тежък. Призива го нашето момче, малко шоу за публиката, разбира се. Това е много хубавото, което е на професионалния спорт. В този хъс и това желание. Усеща своето надбошче, Радослав. Разбира се. В момента го усеща. Може да си прави, както се казва вече, каквото иска на ринга. Но все пак трябва да внимава да не пропусне някой удар, защото... Разбира се, особено... Ето, браво. Още една много тежка комбинация. Тук мисля, че специално тези размени могат да изненадат, поне мен, така да се каже. Защото не виждам Дани Паркър да влиза с такава рязкост, експлозия. Не рискува с това. По-скоро се възползва, когато Радослав Костов прави по-дълги атаки, да влезе между ударите, което е правилно решение в случая, защото Костов е по-бързия състезател от двамата. Много пътни удари вкарва той. Пласира много удари. Да. Дори когато прави дълги комбинации, ударите му са резки и тежки. Да. Ето пак. Много хубав десен прав. Още един млад състезател, който показва такава игра на професионалния ринг.
Наистина, нивото, направо нямам какво да кажа за нивото. До сега видяхме само млади състезатели. Константин Михайлов също бе млад състезател. Християн Кънчев, по-рано срещи, които бяха открити. Какво значи това за България? Че имаме наистина едни много елитни бойци. Много голям бой. Страхотна работа. И важно е Fight Cup, точно много правилно се подбрали матчмейкерите, организатори, които са. И секунди, лошо е да се вижда, когато един боец приключва друг за 10 секунди тотално неравностойна среща. Абсолютно, това не е никакъв... няма такъв интерес въобще. За съжаление, много рядко се наблюдават именно такива срещи, които са подбрани с силни противници. Лично аз на повечето гали, които съм присъствала, не визирам само в България, се е случвало точно това още в началото на двоя се знае какво ще се случи. Да. И винаги така се избират много силен с много слаб противник. А то това отблъсква и зрителите като цяло и не върши услуга дори и на този, който взема победата, защото тя не е истинска победа. Абсолютно, така е. Докато тук виждаме точно тук обратното, напълно равностойни срещи. Тук една такава победа срещу един класен и силен състезател само може да те накара да се гордееш със себе да. Си. Каквото се надявам, че ще бъде решението за Радослав Костов тази вечер. Още една силна атака. Лично аз не се съмнявам в успеха му. Но нека да проследим последния рунд. Имаше тук удар с завъртане. Много хубава атака още веднъж. Истинско удоволствие да наблюдаваш такава висока класа на ринга. Лично аз искам вече да видя приключване на този да, двой. Аз също. Просто не мога да си намеря място, така ти стоиш много спокойно до мен, а аз... Много. Добре, че камерите не снимат мен. Просто че колко по-уверен е всеки рунд Радослав. Да, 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 да. Но сам се го извоюва това. Взе страха на противника си от Великобритания и... Да, точно така. Секна неговата игра и в момента доминира на 100% според мен. Абсолютно съм съгласна. Много силни плътни удари. Много силни удари. Още веднъж така се надъхва, притиснат да. Е във ъгъла Дани Паркър. Той също доста ме хваща... Паща нашето момче, с което се възползва от това да няма отброяване. Да. Мисля, да. Че точно това е причината до сега да не сме да видяли точно сега, така. Да. Нокдаун, защото хваща в клинч. Но до сега, въпреки че през цялото време Радослав Костов натиска противника си, слага му такива тежки удари, не го виждаме такъв изморен, много натрениран. Още веднъж поздравления не само за организаторите, а и личните му треньори във ъгъла. Три рунда да биеш някой наистина толкова сериозно, не е никак лесно. И да се пазаш умело. Същото време, защото той успява да го прави. Точно така. Да не забравяме и това, което казах по-рано. Тук имаше сваляне на килограми. Да. Той има 24 часа за възстановяване. Снощи беше официалния кантар на турнира. Точно така. Другото, което е много лошо, когато сваляш килограми, за да влезеш в категория, е голямото ти желание да си хапнеш хубаво, но също време не трябва да се отпускаш много. Разбира се, това е риска на професията, така да се каже. Ами, очакваме гонга, ето го и него. Аз съм напълно сигурна, 100%. Не мисля, че няма съмнение тук. Точно Пламе, просто... така, че нашето момче записа и тази вечер победа. Радослав Костов напълно невероятен. Виждаме дори разочарования Дани Паркър. Но това е положението. Просто Радо го пречупи в началото на първия рунд, според мен още. Точно така, още тогава му показа, че той ще води играта, да. Той ще води правилата тази вечер. Много тежки атаки, лично аз много исках да видя едно отброяване.
но пак казвам, това хващане, което той правеше, Дани Паркър визирам, попречи съдята да се навеси и да има брояване. Радослав сочи ръкавицата на камерата и показва Евгений Василев Къпмена, кой му е мързал по ръкавицата. Тук нямаме съмнение. Напълно сме сигурни. Отлично. Да ти се поделя, аз вече се чувствам. Браво, наистина. Големи аплодисменти за това талантливо момче. Заслужена победа. Зарадваха ме до сега Християн Кънчев и Радослав Костов, но разбира се, има още някои момчета от нашия клуб, които ще се бият по-късно тази вечер. Преминаваме към следващата част от нашото шоу. Fuerte en el ring или силен в ринга. Този път обаче битките са в стил олимпийски бокс. Рефер на битката ще е Иван Дерменджиев, 101-и съдия Петров, 102-и съдия Кочев, 103-и съдия Иванов. И така, дами и господа, пета битка, олимпийски бокс. Нека всички да аплодираме Андон Илиев от Лаута Арми Повди! Just watch us. Damn, that shit was dope. Така, Андон Илиев. Виждаме вече. Елига, дами и господа, опонентът, представител на клуб Уил, Илко, Илко! Нормално публиката да е страната на Пловдивският представител. Да, но тук в залата също и Илко има много подкрепа. Казва самочувствие на ринга, а и както казаха по-рано, той тренира също и в Германия, в Берлин с много известни боксьори. Има тази възможност. Така че очакваме много, много интересен матч да видим между двамата бойци. Андон Илиев, Лаута Арми в червения ъгъл срещу Илко, Илко в спортен клуб Буил в синия. Първен мач по правилата на бокса. А и между другото, нека да споделим, че преди да замине за Германия, личен треньор му бе Петър, говоря на Илко, му бе Петър Петров. И въпреки всичко, то успя да се докаже в Германия, което е немалко. И в момента се връща да играе тук. Наистина, евола, мача започва. Размениха си по няколко удара. Имаше едно много хубаво ляло круше тук за Илко. Тръгнал далеч с десен крос. Хубав ляв прав. Малко смена на и наблюдаваме срещата по правилата на бокса между Илко Илков от Буил Варна и Антон Илиев от Лаута Арми от Пловдив.
При мен е седна президента на Българската федерация по бокс, господин Красимир Иненски. Мисля, че по-добър коментар за бокса от него не може да имаме. Здравей, Краси, много е приятно, че... Здравейте на теб и на вашите зрители. Да, какво те току-що започна среща, за нея нищо не може да кажем. Нека докато е в началото само да кажем на зрителите какво могат да очакват от бокса, защото ти като президент на федерацията като по бокс започна много амбициозни проекти. Сега знам, че правите европейско първенство за момчета и момичета. След това ви предстои още едно европейско. Изобщо програмата ви е много препълнена. И да. Може би, което ще ги интересува зрителите за националната боксова лига, която стартира миналата година като един много успешен формат. Да, да почнем едно по едно. Да. Наистина може да се каже, че е доста наситена нашата програма и това, което правим е с оглед на това да се развива бокса и то в подрастващите поколения. От 22 май започва на обена европейско за момчета и момичета, което ще завърши, финала е на 29, след което цялата тази организация се прехвърля в София и на 4 юни до 14 юни имаме европейско за жени, така че програмата наистина може да се каже, че не е доста наситена. След което, следващата стъпка, нали, почваме подготовка за професионалната боксова лига, която ще се състои на 23 юни в Плевен. В Плевен, да. Национална боксова лига FBET. Точно така, това е един много амбициозен проект, доколкото знам, ти избирате най-добрите състезатели от всички категории, които са. Да, това е на принцип, прави се ранкинг в първата половина на година и четиримата най-добри боксери от всяка една категория подават заявка за участие в Националната боксова лига, след което се правят три отбора и в три кръга накрая се определя кой е победител. И уважаеми зрители, това е отборно. Това е отборен шампионат, в който... Освен и личен, ставаш шампион на Национална боксова лига и отборно ставаш също така шампион. Отбора става шампион, да. Което по някакъв начин стават нашите боксери разпознаваеми, познати на българската аудитория и допълнително има допълнителни срещи, допълнителни битки, допълнителна рутина и така. Да, и всички, за уважаемите зрители, да кажем, че всичките събития от Националната бокса лига може да гледате наживо по Билан Би Екшън. За което много ви благодаря. Удоволствието е взаимно, все пак бокса е един много хубав спорт. Имаме една кауза, една идея да развиваме и да популяризираме спорта най-вече. Спортът е огледалото на нашата нация, както мога така да се. Да, това са хубави събития. Аз съм много приятно изненадан в момента, че тук има и 4 срещи бокс. Защото много дълга файт карта. За мен не са познати, доколкото разбрах от помена момчето, което е от нас и от клуб Бойо, той тренира в Германия. Но и за мен не са познати, но това, което виждаме, че са доста равностойни и доста сърцати и устояват себе си на ринга, което е много важно. Да, аз това исках да те помоля да кажеш по няколко думи, само като гледаме как се развива срещата и през същото време да продължим да обясним на зрителите. Националната боксова лига, първото издание, както казвате, е на 23 юни в Плевен, предстоят още две. Следващото октомври месец ще бъде в Бургас, а последното ще бъде в София. Ще бъде през декември. София, декември месец, да. Това е финал. И се обявява се шампионите на Националната боксова лига и отбора победител. Миналата година аз лично присъствах и на трети, то беше... Това е една чисто твоя инициатива, мога да кажа, за което ти сам лично много помогна. Да не е моя, наше. В смисъл, аз никога не... Ако почне човек да казва аз пред ние, всеки един план или всяко едно начинание е обречено. Така смятам аз. Така че това е наша, не е моя. Сега съм много казах аз, нали, като страничен не го казвам. Наша рожба е, добре. Наша рожба, наше бебе, наше... Наше дете, което надявам се да израсне и да... В Пазарджик беше старта, в София беше в зала София втората и третото издание беше в Ямбол, където вече залата бях много приятен. 2300 души. Да, беше много пълна залата, много интересно беше. Имаше страхотна емоция, страхотни мачове, имаше равностойни. Надявам се, че сме зарадвали боксовата аудитория. Да, зрителите започват да опознават. Вече тук на мача стана... Публиката аплодира техния представител. Имаш ли време? Не блестят, кой знае какви качества, но това, което мога да кажа, че са доста равностойни
и сърцата и момчета, които искат да остават сърцето си на ринга да. И да спечелят матча. Те са сърце ли, че е интересно, като е равностойна на срещата. Абсолютно. Но наблюдаваме на лош бокс. Европейско първенство за жени каза, че това е един много голям форум според мен. Да, това е едно от най-важните събития за Европа през тази година. Участнички, имаш ли представа колко ще дойдат в България? Ами, всичките най-добри боксьорки от Европа ще присъстват. И това е повод за гордост, че пак ние сме домакини. Явно добре ги правите състезанията, защото все по-често, аз виждам, миналата година на обе направихте големи международни събития и сега. Ами да, има някои доверия в нас, гласуват на доверие и това, което правим е на доста високо ниво. И го правим така, както трябва да се прави. А и да. Това е един повод нашите боксерки да се изживат по най-добрия за тях начин. Европейско първенство за жени отново ще може да бъде наблюдавани, уважаеми зрители, по Bill & B Action, пряко. Зала Арена Аксис. Но най-добре е, който иска наживо да иде да го посети. Зала Арена Аксис. Да, София. Да. Четвърти до 14 юни. Да, четвърти до 14 юни. И доста скоро след това, на 23 юни, в Плевен, националната боксова лига. Да. Ще има невероятни срещи, доста успорвани и така конкурентни. Но аз поне миналата година, като наблюдавах за националната боксова лига, подбора, който бяхте направили за тези под тримата най-добри в категория или 4, и отделно, че вие чисто от спортна гледна точка давахте точки на клубовете. Да, това е най-същественото, че те, играйки в националната боксова лига, всеки един клуб взима, победителът взима 70 точки равностойно на това, все едно е станал европейски, републикански шампион и примерно изиграл 4 или 5 срещи. Това съответно за клубовете 4 или 5 дни разходи. А пък той идва за една вечер, играе, става и си заминава. И всичко започва сега и свършва сега. Да. Това е един път икономия за клубовете, втори път приходи за клубовете, трети път странични разходи за самите боксьори и процент от разходите от приходите на боксьорите за треньорите. Отделно точките, така че няма губещи в цялата. А това може ли да го кажем, че е като едно стъпало между аматьорския и професионалния бокс? Разбира се. Но ние сме здраво стъпили на олимпийския бокс и развитието на българските боксьори. И най-вече за популяризирането им и да станат известни и популярни на българската публика. Да. Защото, примерно, в едно републиканско, което е продължителност 5 дни, един зрител не може всеки ден да ходи от 2 до 7 или до 8 часа да чака. Нали, всеки зрител му е нужно 2-3 часа, примерно събота или петък или неделя, да дойде в 7 и в 9-10 часа да си тръгне и да види какво е започнал и какво е свършил. Така че смятам, че този формат има бъдеще и е добре и за боксьори, и за треньори, и за клубове. Аз съм сигурен, че и за зрителите ще е добре. Българския бокс, така че да. Не виждам губещ вариант. Няма губещ вариант. Организацията е на високо ниво, там много са хубави. Самите турнири национална боксова лига, както казахме, играете ми от най-добрите боксори. И да се върнем на матча, че ние се запреказвахме за бокса, също гледаме бокс в момента. Аз наблюдавам и това, което виждам, че боксера с червените гащета доминира. Представител на Варна. На Варна. Не, смятам, че е домакин. Домакина, да. С червените. С червените гащета е домакина, да. И смятам, че той доминира. Адриан Илиев се казва. Да. Той е Илко Илко. Търси и повече боя, желая повече победата. По-динамичен е, по-атрактивен и по-активен е в цялата тази среща. Търси боя. Повече удари на нася. Докато другия боксер повече изчаква. А тук как е точкуването? На всеки удар точка ли е? Те са 5 показателя. Инициативност, техника, желание за победа, доминация, да. Сила на удар, точни удари. На 17 секунди до края на матча. Смятам, че безапелационно ще се вземе матча. Да. В червения гол
взима мача. Краси, да благодаря много на тебе, че коментирахме заедно. С нетърпение очакваме Националната боксова лига. Това хубаво бойно шоу, което ще бъде направено тук в България. И аз го чакам с нетърпение и каня вас и вашите зрители да дойдете в Плевен и да се насладим на нов страхотно шоу. Ще бъдем там със сигурност, ще го снимаме и ще го излъчваме на живо. Благодаря още един път. Благодаря и приятна вечер ти пожелаваме. На вас и на вашите зрители, благодаря. Уважаеми зрители, до мен беше Красимир Енински, президент на Българската федерация по бокс. За резултата, който ще излезе след малко, всеки момент. Пламено, това да се почине за 5 минути. Ако се казва почивка, това е нейният съотборник. Не можахме много да, според Краси, представител на домакините. Доста силно участие наистина на Андон Илиев от Лаута Арми. Комисия! Но да видим, разбира се, тук имаме единодушно решение. Взе решение. Победител Андон Илиев! И отново интересна среща, Пламе, трудно да е равностойна. Абсолютно. Това, което говорим, се потвърждава със всеки следващ матч. Точно така, хубав бокс беше това. Наистина удоволствие, удоволствие да се наблюдава такъв матч между такива състезатели. Андон Илиев, Лаута Арми и Илко Илков направиха първия боксов бой тази вечер. Наистина много силно присъствие имаха и двамата на ринга. Разменяха си много тежки удари. Категорията е 85 кг, стила е кадно. Йордан Янков, многократен световен шампион по Муай Тай в меката на Муай Тая, Тайланд. Също този състезател много години го виждаме и е победител и на аматьорския, и на професионалния ринг. Бургас срещу Стара Загора, Йордан Янков срещу Христомир Ранчев. Очаквани много интересен двубой по правилника на К1. И двамата състезатели много дълго време са на ринга. Виждаме Христомир Ранчев в момента на екраните. Отправя се доста самоуверено към ринга. По-известен като Помпата. Помпата срещу руския, за любителите на този спорт, които познават тези имена. Юран Янков срещу Христомир Ранчев.
Йордан Янков с белите шорти, а в черно е Христомир. Много опитни и класни бойци. Залата тук наистина се активизира. Наистина вече се усеща едно много голямо напрежение, така да се каже, и хъс в залата, и то на публиката. Активизираха се много около този матч. Определено искат да видят нокаут. Само не може да разберем публиката в момента, емоциите за някои зрителите ли са или някои от следващите мачове се подготвят? Лично аз смятам, че вълнението по този матч на тези атрактивни и известни бойци, тези имена, които са в ринга, явно вече иска да видят нокаут. Аз напирам за такъв, въпреки че нямам тук страна, харесвам и двамата състезатели. Доказвали се са неведнъж. Освен на нашите, така и на международните рингове. Много хубав десен прав на Йордан Янков. На няколко пъти имаше много тежки моменти, между другото, в началото на този първи рунд. Успя Йордан Янков да нацели помпата. Между другото, Йордан Янков е играл на много международни рингове, но знам, че е играл и дори бокс. Да, помпата има поражение, но да видим, дано да е в добро състояние. Помпата не е от състезателите, които лесно се отказват. Така че не смятам, ето един от тежките моменти в първия рунд. Начало на втори рунд, само след няколко секунди. Йордан Янков срещу Христомир Ранчев. Предполагам, руския изглежда доста натрениран. Казахме, че жили сме го стилове К1, знаете всички, той е световен шампион по муайтай. Играл е боксови срещи, много, много опити, много години е на ринга. Много класен състезател наистина. Дали, как мислиш, дали ще търси нокаут или ще иска да изиграе тези три рунда, които той е прекалено опитен. По принцип не представляват нищо, никакви затруднения за него. Какво мислиш ти по въпроса? Аз мисля, че всичко зависи от това как ще му върви играта в момента. Ако се чувства сигурен, той е прекалено опитен и може би ще предпочете да се съди с решение, без да рискува да се изкара мача да спечели. Миналата година, както казах, на матч 40 мача между
Йордан Янков и Александър Петров беше върху това беше най-хубавия матч от всички. Наистина голям, голям. Просто двамата направиха уникално зрелище. Рядко се вижда толкова хубав и класен матч. Аз бях много приятно изненадан от Александър Петров. Какво развитие е направил и срещу толкова опитен боец като Йордан Янков, как се представя? Много малко хора очакваха такъв резултат и по-скоро такава изява, така като теб са, бяха настроени специално за този двубой. Но Сашо също успя да направи няколко мача в чужбина. Той също е световен шампион. Да. Дори активен действащ световен шампион по К1. В една от най-сериозните категории. Аз виждам кръв по кръка на руския. Откъде е тази кръв обаче, това не виждам. Може би някой пресрещнали се с краката им някъде. Владее ситуацията и във втория рунд руския. Да, държи мача под контрол според мен. Тогава двамата, като нека се върнем на двубоя между Йордан Янков и Александър Петров, наистина направиха много зрелище на матча и двамата не дадаха задна и до последно се биха. Но тогава този, който беше по-гладен, така да се каже, за победа и по-мотивиран, може би, и имаше по-голяма полза да победи, така да се каже, бе Александър Петров. А Христомир също е много опитен, помпатен, но просто според мен е нямал много време да се подготви за този матч или... Това, което лично аз знам за помпата е, че за него не е проблем да излезе да се бие с когото и да е на ринга. Абсолютно. Той назад не дава. Това много харесвам аз в този боец. Не го притесняват титлите, имената, което разбира се е похвално. Защото не всеки има смелост да се изправи срещу някой на ринга. Ето, дори в случая да се върнем към мен, лично на мен не успяха да ми намерят противничка за тази вечер. Но не е само при мен тази ситуация. А ти във Фейсбук пусна предизвикателство до цяла България, която се осмили в твоя категория да излезе срещу тебе. То не беше, да, като цяло беше международно, защото търсихме противнички от чужбина. Да. Но при мен често се случва по-скоро от чужбина да ми отказват. Да. Затова, за съжаление, тази вечер няма да ме видите в ринга. Но не е важно да съм аз в случая. Да видим какво ще се случи в третия рунд. Говорим за смелостта тук е и това, че помпата не го притеснява да играе с своя именития Йордан Янков. Йордан Янков, защото Както примерно ето Александър Петров, Богдан Шумаров, не всеки би се изправил срещу тези бойци. Йордане, ти първи, Йордане, не бе оставай! Които ще видим по-късно тази вечер, разбира се, и снайпера Стоянко Приблински, черешката на тортата. Ето, виждаме колко ето, активизиране не, вече не дава. Абсолютно. Тежък бе този удар. Да, ще има отбряване. Ще разбира се, че ще има тук удара попадна. Не този удар попадна, ядосва се... Христомир се ядосва, да, но... Помпата от решението за отборяване, но наистина по-добре да възстанови. Да, за него добро е това. Абсолютно. Здравето на състезателите е най-важно. Правилно отсъди рефера в случая. И сега е нормално Йордан Янков да настъпва, да се опита да приключи мача, да използва момента. Вече да, абсолютно няма какво да го притеснява. Оп. Опита наистина в случая оказва много голямо влияние. В кров.
Минута и 20 секунди до края. Лично аз смятам, че тук ще има съдийско решение, но нека да видим. Оп, оп. Може и да греша. Да, разлюля се тук още веднъж помпата. Тръгва направо сега с... Тръгва на помпата, свали ръцете, не знам да, защо. Да, да, помпата е просто... явно някой от ударите му дойде по-тежко и не се е възстановил напълно. Поне да, на мен така ми изглежда. И на мен, да. Въпреки, че недоволстваше, ето, виждаме колко бавни са ударите му. Има 30 секунди. Важно е живи и здрави да приключат двамата срещата. Разбира се. Това е най-важното. Много... На мен ми прави много приятно впечатление. Ти знаеш, с годините, за първи път преди 15-20 години, когато се организираха турнири, красъците бяха уби го, изяж го. Да. Нали, пълни селски изпълнения с една дума, както е. Това са хора, които не познават бойни спортове, не уважават отдели на бойците. Сега вече забележи колко е по-възпитана публиката. Става както е в Западна Европа, в Штатите. Това е едно семейство да отиде да гледа спектакъл по К1, по ММА, по бойни спортове. Горе-долу същото копирищно културно събитие, така го възприемат хората. Трябва да се уважават състезателите, именно с това мълчание. Лично аз съм била на много гали в чужбина, където няма нито един звук, има единствено аплодисменти. Това заслужава всеки, който се е качил на ринга, а не точно тези подвиквания, освирквания, които може би се наблюдават на футболни мачове. Не знам, защото аз не ходя. И аз. Но тук знам, че пък има много агитки на ЦСКА. Да, много фенове. Има ние, може би, да. Тези, които чухме преди малко. Явно тези, които се активизираха в публиката, и сега, бяха може би, ще се развихрат, като дойде срещата на Влади Кънчев или не знам на кой точно, но ще видим. Да, определено. Аз смятам, че ще ги чуем отново много по-силни с присъствие тази вечер. Да видим. Мисля, че няма съмнение в това. И аз също така мисля. Наистина добра работа на двамата бойци, но определено Йордан Янков бе по-добрия в случая. Но аплодисменти за помпата, който игра мъжко до края. Разбира се, дали от себе си каквото можеш и не отстъпи назад изобщо. Точно така. Отново показа това, което той, което той притежава. Да. Поздравления на Йордан Янков. Много години го виждаме на ринга и винаги той ни радва с красива игра. Е, това е спортсменството, за което говорихме ние преди малко. Абсолютно. Очакваме още един световен шампион след малко да се качи на ринга.